вече пораствам и за това нещо се говори в училищата за различните движения. Тук на тази конференция един вид тези неща, които тогава не съм се разбирала, сега ми стават много ясни, което е важно и е необходимо за напред в бъдещето продължава да се правят такива събития, като тези. Благодаря. Последно изказване, тъй като времето върви напред. Говорейки за това, какво бихте направили в тази ситуация, която изложихте вие, аз щастие никога не се налагало да бъда в такава опасна ситуация, но мисля, че ако някога се бе случило, бих искала да тръгна към това с някакси, отново казвам думата удивление и също така да намирам красотата в различията. Просто да изучаваш, да намираш какво е красивото от това от тях и после да го показваш от другите хора. Искрено вярвам, че красотата е субективна, но смятам, че би трябвало да бъде показана на другите, за да може дори да не смяташ, че е красиво, просто да знаеш, че е правилно, че не е грешно и да, извинете. Благодаря. Някой иска ли да добави нещо? Имате възможност вие да зададете въпрос към мен или някой от официалните гости. Вече сте уморени. Благодаря. Да, заповядай. Въпросът ми е, че защо ги мразим? Какво са ни направили те лично на нас, за да ги мразим? Те са хора като нас, просто са с различна религия и националност. Благодаря. Да, заповядайте. На този въпрос всъщност исках да отговоря аз. Значи, омразата е нещо много несъстоятелно и се дължи на предразсъдъци. Реално няма никаква реална причина, просто това идва по-скоро от любов към себе си и от това да искаш да поставиш някой на по-ниско ниво, за да може да излезеш. Да, няма. Да, тя омразата буквално смачква човека пред теб. Кара го да се чувства по-нижав от теб. Това не знам как кара някои хора да се чувстват добре, изобщо да се чувстват така. Да нараниш някой по такъв начин, да те кара да се чувстваш добре, просто нехуманно. Последно изказване от 134-то училище. Според мен, омразата към евреите е втълпявана в години, когато един човек не е достатъчно образован, за да е наясно със себе си. Той няма как да знае, да може дори да се опита да разбере другите около него. И това с евреите просто е било... Мисля, че всички знаем, че Хитлер е бил много добър манипулатор и разсъждава много по-бързо от хората около него. И всъщност бях гледала едно интервю, в което една жена разказваше как той от малък се е дразнил на евреите за това, че те са по-умни от него. Разсъждават по-бързо, мислят по-логично. И може би в началото, заради това, че той не е разбирал защо изостава и защо не му се получава, оттам се е породила цялата омраза. И това той успее да накара цяла нация да не разбират евреите и да ги омаловажават и да ги мразят. Това показва някакъв гений, който за жалост е бил насочен в грешната посока. И ако цялото това обсебване от евреите е било насочено към науката или към литературата, щяхме да имаме един невероятен писател, един невероятен математик, учен, физик, каквото и да е. Тъй, че всеки човек, който може да изпитва някакви чувства, защото безразличните хора, те просто не са наясно с себе си, не са достатъчно умствено развити. Всеки човек, който може да изпитва чувства, има потенциал в доброто и в лошото. И от по-възрастните хора и обкръжението на този човек зависи той на къде ще се развие и какви ще бъдат неговите ценности. Това исках да кажа. Благодаря. Може би Луиджи, for conclusion, yes? I wanted to add that, as you said,
of very intelligent people, and so there were lots of Jews who were quite wealthy and who ran a big part of Germany's business. So there was this fear of being controlled from someone stronger. We can see similar mechanisms in Idi Amin's regime in Uganda, who, for example, if I'm not wrong, concentrated his power on deporting Asian population in Uganda, which was a powerful part of the population who owned much of the country's businesses. Благодаря за изказванията. Утре продължаваме с тези теми, като утре наши лектори ще бъдат сътрудниците на Център Алиф, Айлин Павлова и Християна Великова, които са ви подготвили практически семинар на темата за антисемитизъм, и професор евангелисти Симоне, който също ще води заедно с госпожа Стефания Манка втората част от практическия семинар. Сега, преди да продължим с прожекцията на филма Хени, приятелството, смисъл и спасение, с което да закрием конференцията за днес, позволете ми да ви благодаря на всички наши гости от близо и отдалеч, които специално пристигнаха днес за нашето събитие. Вярвам, че то е полезно, вярвам, че е смислено и че всеки ще си тръгне от тук така с размисъл и с една степен по-голяма готовност на това да противостои на злото. Благодаря ви сърдечно за всичко.